Здравейте, приятели! Днес ще отговорим на един въпрос, който всички се чудите. Къде е Дани Русев? Някой казва, че снима новата реклама на Old Spice и се учи да язди кон. Други пък твърдят, че снима новата част на Бързи яростни в Холивуд. Или просто е напуснал работа като главен дизайнер на Cybertruck. Затова днес мистерията ще бъде разкрита. Затова останете с нас! Шоуто заслужава! Ти май се опитваш да ми вземеш функциите, а? Твоята не мога. Обаче хората искат отговори. Искат отговори? Да. И щом хората искат отговори? В Холивуд ли си бил само? Да. Холивуд. Да, и яздих кон. Хори си гледай багерите и остави да разкажа на хората. Поне им отговори колко коня е. Дали е един или са повече? Бе, над два са. Айде да видим. Ай. Какво става, патоци? Ето, че отново сме тук. Нямаше ни 3 месеца, защото по цели нощи правихме този нов проект. И нека сега да ви разкажа какво точно направихме по тая кола и каква ни е идеята за какво ще я ползваме и защо ще вървим настрани все по-често в този канал. Ела сядам тук да ти покажа. Това е първоначален вид на колата, имаме доста работа по нея още. Все още има някакви малки детски болести, които трябва да изчистим. Но нека започнем с двигателя. В предното видео купихме BMW за 3000 лева, там от една дама. Той беше с 2.5 двигател, 170 коня. Мъчихме се с него, мъчихме се, той прекъсваше. Не можахме да изчистим грешките, макар че в последствие се оказа, че проблема най-вероятно е в бензиновата помпа, но това е една друга тема. Сложихме големия мотор, N54B30, 3 литра бензин, без пари. Големия двигател, 231 коня. Имаме една разпънка, да не се огъва колата отпред. Завиване скот има. Бях посъветван от Данчо Крейзи. Много поздрави на Данчо. Имаме изпускателни колери. Аз какво казах? Колери ли? Сложили сме и спортни изпускателни коректори. Сложили сме и спортни изпускатели колектори. Те бяха от... Какво казах, бе? Сложили сме и спортни изпускателни колектори. Те са от М52. За стария двигател бяха, но малко ги разпробихме и станаха за тоя. И общо взето по двигателя имаме един малък ремап с оригиналната електроника. За мен е изключително важно. Повечето дрифтери си махат казанчето за читачките. Аз съм си го оставил, да си го държа пълно, защото ако се наложи да си пръскам точка. Заради завиването сме сложили по-големи джанти, 17-ки и фланци. Прецених, че не искам да слагаме някакви раздувки, а колата да си стърчи. Това пак ще го направим по-нататък, но вече нещата опират до бюджет. Вътре колата няма да ви я показвам още. Има какво да се доусъвършенства, има шорт шифтър, хидравлична ръчна, спортни седалки, разпънка на задния мост, окачване Max Speeding Rods, доста олекотена. И идеята на цялата кола е да се появим на няколко дрифт евента. И най-важното, вече ползваме този полигон в Трявна. Взели сме го под наем и тук ще правим обучения, така че ако някой от вас иска да дойде да пробва, да се повози, да подари подарък на някой свой приятел, това е колата, това е човека. Контакти долу в описанието. Нека да ви покажа и отзад малко колата. Малко от най-силната част на Койо Кънев. Professional mechanic. Именно рязането и заваряването. Тук, както виждате, липсва тавата за резервната гума. В принцип акумулатора е малко по-надолу. Тук сме го вдигнали нагоре малко, за да улекотим. Тук имахме усилватели, музики, всякакви такива неща, всичко е скрубено. Акумулатора временно е вързан с колан, централно разположен, за да може тежестта да е равномерно разпределена. Задължително за една дрифтачка. Права трава, да гърми. Той няма да остане в този вид, защото е изключително грозен, но ще го оправим и него. Както казах, мерака не свършва, обаче бюджета свърши. Другото нещо, което е много важно да отбележа, пак по инженерната мисъл на Койо Кънев, това е за вдигането на крика, стойката, изкривявана, боядисана, направена мръсен топ. След малко ще правим първи тест. Реално никога не сме я карали. Ще направим едно гимха на трасе, да я пробваме дали ще издържи. В принцип губеше единия цилиндър и сега преди малко въртяхме малко трещотки, това, закрепихме я. И вече се надявам, че сме готови. Предлагам да дърпаме малко ръчни и да върви настрани. Ра-та-та-та-та-та-та! Чорапите? Откъде са? Идва Коледа, мой човек, идва Коледа. Бягай от тук.
Значи, съжалих, че го повикахме това. За 30 секунди в клипа, после ми разказа играта. Автомивка Коди, град Габрово. Много важно. Автомивка, гумаджийница, идва сезона на гумите, те са хората. Бегачкови гуми. За дрифт, за вашата S-класа, без значение каква кола, те са хората. Бързо, качествено, точно. Имаме още един спонсор. Това са GSM сервиси и аксесуари от 5 до 8. Младен. Много поздрави, младенски. Много ми е неудобно, че ми се виждат чорапите. За Елза Перини. През тия 3 месеца не съм бил на меден месец с Елза Перини. Не съм държал кожения меч на Елза Перини. Просто във Варна исках така някой да дойде, да размята шала, да размята малко бюста. Това, че било Ивайло, изобщо не е важно. Благодарим на Елза Перини. Как ми се виждат подметките отдолу, гадна ли? Да не се изтъркане. Имаме и нови членове на екипа, които ще видите малко по-късно. Това са Алекс и Денислав, който е доста досаден, не знам дали ще го викаме друг път, но Алекс е супер. Изглеждам ли дебел? Забравих да кажа, че съм ослабнал 9 кг, откакто правим тая кола. Или защото съм с нова булка едно от двете. Защото не е нова, ама... Виждали сте я, Цветка? This is my sister, Еленка. I really like her. И готини жени. Разкръчи се. Казах ти след Елза Перини много внимавам. Какво правя? Опа, виж като Кенче от кола. Скажи да ти подам ръка. Много си мило. Как я дръпна, защото знае, че я засмуча. И забравих много важно нещо да кажа. Супер много време ни тормозеше бензиновата помпа. Колата сме я направили, всичко топ, проверяваме дюзи, мюзи, всичко наред, компресии, колата не върви на къса и се оказа, че бензиновата помпа е заминала. Вместо 3 бара правеше 2,2 някъде налягане. Това са хората, които са горе-долу чаткат коли, ще разберат. Където много ми сказваш, гледам Мустанга целия, без да искам го опраших. Не, наистина беше без да искам, не би. Какво следва сега от тук нататък? Ще се въртим. Но то това не е забавно. Какво искаш да правим? Де да знам, нещо по-интересно. В смисъл, аз мога да съм возен в моята кола. Сега ще видим. Много се получи. И минаваш баяна по две места. Няма гуми вече, няма сцепление. Желание да караш аквапарец и пътите да отвориш ти на мощния просамец. Ето влезеш ли веднъж, няма начин да се спреш. Нещо пръкна. На него да се отдадеш. Гледате в очите с неговите Angel Eyes. Съксенално нежно заслепявате. Между другото, глата е много добре. Хубаво съм доволен. Супер е. Хора, идвайте, записвайте се, да идвате да карате, да караме, да се возим. Топ, наистина топ. Без малко да ми фръкне шапката. Да. Кой беше прав, че тук ще стане черно. Това е живота. Младеж. Не знам, защо винаги изяжда повече дясната. Винаги аз съм скъсал 2 комплекта гуми на нея, ама и двата пъти беше дясната. Гумата свърши и клипа свърши. Обаче пък вие може да ни подкрепите с един лайк, subscribe, тук в TikTok и навсякъде, където се сетите. Facebook, Instagram. Клашера ли ще гониш? Хайде да действа. Вие във вашия набор такива социални мрежи имате ли? Не, или само... имахме само IRC. Какво? Какво е? Какво става, бе?
Не знам. Какво ще наказват? Искам да благодаря на всички хора, които ни помогнаха. На Койо Кънев, с който в неговия сервис направихме 80% от работата по колата. Да благодаря на Николай и Тихомир от NT Racing, които сложиха завиването и окачването на колата. За брандирането на Тодор Иванов и на Стефан Ташев за дизайна. Както виждате, навсякъде има патета, Balkan Drive, Сузукита, ние ще караме BMW. Наистина е много огромно благодаря на всички тия хора, които изброих, и клипа свърши.